Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, искам да ви подсетя, че тази вечер от 19.00 в стрим канала ще бъде първата битка на Viva.com GameOn, където аз ще се справя срещу Цецо Хевана. А както вече може би някои от вас видяха, в моят отбор ще се включи Shadow Fox-а, а в отбора на Цецо ще бъде Gothica47. Само че, освен те двамата, и вие ще може да се включите. Не съм много сигурен за точната бройка хора, които ще могат да се включат, но между 20 и 30 човека от моя чат ще могат да се включат в мой отбор и да ми помогнат в тази битка. Като всеки, който има желание, просто трябва да дойде на лайфа и да слуша инструкциите. За хората, които не знаят къде съм наживо, линк към стрим канала ще успеете да откриете най-горе в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Когато приятелите ми повярват, че съм спрял алкохола. Майтап си правя, знаете, не е вярно. Нали? Никакъв шанс това да се случи. За какво трябва да си готов преди да имаш деца? Малкият шебек почва да бяга. Само да не се разбие някъде, че обикновено, когато му е много смешно и забавно на едно дете, след това следва рев. 1 милиметър от развод. Мале, мацката щеше да съсипе бронята на Ферарито. Кадеям! Разминай се. Много голям късмет. Аз вчера. Няма слънце. Ей, на мен ми се искаше да е така. Слънце няма. Буквално се моля да завали един ден, ей така да разхлади, да стане студено, даже и дълъг ръкав да си облека. Ама няма, братче, умира се. Вие просто няма да повярвате. Аз след като отворих всички пратки. Няма, просто няма. Ако сте гледали, видяхте ми преди малко, видяхте аз колко се вълнувам за... Я да им сега какво се е прецакало. Така. Падна и се струши. От всички неща, които си поръчах, това падна и се струши. И му се струши и дръжката и... А това е много яко! Не знам! Просто май го дотруши. Декорация за маса. И е разлято кафе. Не ме гледай така! Пича се чуди какво се случва. Вижте сега, минаха 10 минути от последния кадър, който гледахте. Вече съм доста по-спокойна за тази ситуация, защото... Да, то се струши. Залепили го? И аз много се вълнувах, че го имам и бях много щастлива. И то беше звездата във всяко едно видео, в което ви показвам пратките, как съм ги отворила. Но... Аз го пазя все още. И знаете ли какво осъзнавам? Че вместо да го изхвърля, аз мога да го използвам като лъжичка. Лъжица, нали? Цак, което е още по-яко. What? Като живота ти дава щупени съдове. Да. Използвай ги, за да сипваш захар. Това е добро. Нека не драматизираме. Нека се успокоим се. Ама все пак аз мислих, че може и да може да се залепи. Не знам колко е зле останалата част. Балканската двойка, излизайки навън. Тя се е барнала. Той разбира се с Nike тениската. Let's go! Ицо, ти га фърля, брат. Остава тук, бе. Ето за това няма цигани пожарникари. Що? Но он като види огън отива да се грее, нормално. Не ти ви цигани пожарникари. Не. Момчета, ти не се обърка, това е моята кола, бе. Остана? Ето как минава ден на един 15-годишен бизнесмен. Абе, отивай да хвърляш буклука, бе! Стига не, мамо, не виждаш, че снимам! Абе, да бизнес хир! Колко време ти казвам? А? Добре. Нещо... Влизам в колата ми, който купих на 15 годишен за няколко стотни бонда. Намирисва ми на... Нас и свеж, ама... Да, здравейте. Малко по-така. Не се обърка, това е моята кола, бе. Извинявам се, господи. Когато съм приключил със спокойно каране в колата ми, почвам да работя. След което тегля парите от трейдинга и лягам да спа, за да съм бодър в удрешния ден. Бе, момчета, ти не се обърка, това и пари няма. Я ставя сама хивина.
Една вафла троя и... Това ще бъде с майка, нали? А, не! Митко не взе завоя! Ей, Митко! Развали мемето, бе! Играят видеоигри на стената на съседите. Това е брутално! Представяте ли си го? God damn! И си чилват навън и си цъкат. Кото и? 15. Електрошок! Майко мила! Това направо ще ме отрепе, бе! Нали знаете онези гърданчета, които абсолютно всяко момиче има, които струват по 5-6 лева, уж са скъпоцелен да. Камък? Да, искате да ми кажете, уса, че това не са същите камъни? Къш, да. Вулканичен камък, ети вулканичен нали? Камък. Къш, оранжев камък, чието име си измислят, че носи щастие. Идвай тук с две кофи и събирай и отивай да продаваш. С буичка после, за да е по-розов. Ето ти. What? Даже е такъв имах. Аз ги имах общо всички цветове, така че съм абсолютна жертва. Момичето току-що откри Infinity Money Glitch. Първият такъв беше да продаваш рози на гробищата. Продаваш, отиваш, прибираш ги и пак ги продаваш. Докато можеш. Ама това тук е още по-добро. Рибките май нещо... Обърнаха коремчета. Кво стараме? Пич, от кога не си си мил краката? Опа, то сега ще го спрат, защото е голям дрифтър. Отбийте, отбийте. Добър ден. Трохчетата са важни. Сержант Герджиков, документи за проверка. Айде, вади документите. Къде ги държи? Охо-хо-хо! Какви документи само видя полицая? Е, как така я намери, бе? Та изтеква, нали? С тази книжка не мога караш там, ще. Няма да мят тия работи. Я потърси друга книжка, става, няма да стане. Как друга, друга стане, книжка. Бе. Потърси, потърси, по-ху. Братлето се чуди, какво става? Какво е това, бе? Книжка за луди? Мартин Величко. Майката. Аре, давай, давай, махай се от главата. Ей, не успя да намаже за жалост. Поемаме тук. Оле, милото урусче. Какво са му направили? Рип. Това много ме заболя. Сега нещо ще стане. Това ще скочи ли? Оле, помислих, че ще скочи на екрана. Ама скочи към нея. И докато жената е била заета да пищи, той избягал някъде и после ходи го намери. Виж какво се взех да се играе. Казах ли ти епизод 7492. О, опа, качи се на покрива. Каза ли ти жена ти? Или майка ти? Майка ти по-скоро. С тия ръце мога да предположа по-скоро, че е жена ти. Какво имаме тук? Оу, пича ще му изпържи главата. Аз ще заболи. Я се разкарял тука. И сега, дами и господа, това как е оригинална свадба в България. Оригинални поздрави за младоженеца Пешо Бомбата и комата Мара Тупалката. Айде! Той се раздава повече сигурно от гостите. Стотачката на челото е важна обаче. Леле, какъв мазен ключек. И този батко се целуват. Опа! Голяма работа, не целуват се? Това толкова, нещо нормално. Ама защо се целуват? Ами, се обичат най-вероятно. Целуват се, защото се обичат. О, предсказвам бъдещето. А тази е любовта. А любовта ли? Ами, ходи го обясни сега. Тази е светлината в живота. Добре. А какво е бракът? Ау. Брака, това е... Какво ще кажа? Тате, тате, виж! Нещо не е много приятно, но трябва да го правиш. Разговори по-мъжки. Поеме тук, скъсам панталон. Авен контрак у Макдоналдс. Боже, сани...
когато използваш мозъкът си на 100%. О, имаш сестра. Мале, момчето пукна заради нея. Кълнеш ли ме, ма? Не, манифестирам. О, виж, 11-11. Пожелай си нещо. А, тя пича се деспамва. Остава само лъжицата. Ала той веро ще пукне. Май на път да се случи. Помогне ме! Вещица мръсна. Майко! Какво искаш, мъчрътко? Ела тук, сина ти, пукни си, го хващат на ламината, се въргаля. Сгъвам прането, не мога. Айде. Ще те навестявам в сънищата ти. Поне опитах. С Богом! Я, чужука! Прави бе, лая ли? Нещо не разбирам. Значи, ако по този начин хората, които играеха зомбите във филмите, си играеха ролята по този начин, щяха да са 10 от 10. New Fear Unlocked. Кво е това, усали? Олеле! Мале! Хора, и мен ме е страх адски много това нещо. Нещо да не ми влезе в тялото. Мале! Направо тръпки ме побиват. Хамстера си помисли, че ще бъде изяден. Мале, милото хамстърче. Абе, какво стана тука? Той си помисли, че го стрелят. А тук вземи тази близалка. Искаш и пистолета да открадем, май. Психориба плаши хората. What the fuck? Видеоклип, публикуван онлайн, разкрива нов кошмар за хората, разхождащи се по плажа през нощта. В клипа се вижда малка рибка с голяма уста, надничаща от малка дупка в пясъка. Въпреки че изглежда, че видеото е заснето под вода, всъщност дупката на рибата е на самия плаж, открита по време на отлив. Докато двойката се разхожда през нощта, мъж колебливо протяга ръка с риболовно копие, за да докосне рибата. Еми, аз видя ли такова нещо, няма да студя повече на този плаж. Иначе V-Box се преместиха в TikTok, а едно време основно там клипове гледахме. Когато си купиш навигация от един пич от Люлин. Оле не майко! Оле не майко! Пича събори къщата на хората! Оф! Когато закараш малкия си брат на ресторант. Камта на едно ново известно заведение. Не искам да ме излагаш. Мисли му, разбираш ли? Да, добре, бати. Хай, тръгвай. Сега ще сгафи нещо. Здравейте, избрахте ли си? Да. Е 8 броя Dragon Roll с Cola Zero за мене и... Оле! Какво ще искаш да? Бате, същото като твоето. Значи същата порция като моята за него. Бате, нямам пари. Така. 8 броя Dragon Roll, една порция, една Cola Zero и една вода за момчето, обаче е от чешмата, ако може. Е, стига ти! Кът нямаш пари... Айде! Къде си тръгнал, бе? Те сметки, кой ще ги плаща? Какво имаме тук? Палатчица? Са с някоя брутална гледка, нали? Ти какво правиш тука, бе, младеж? Това е монстра! Той пича си е легнал, сигурно я пробва. Преди да я купи. Вечен тип, който няма да се забрави от 2021. О, тук сега едно малко дете се влизаше, нали? Добър ден, добре дошъл, синко. Жив и здрав да си изчезвай от тук. Айди, изчезвай! Айди! Така, забравяй. Милото детенце! Айде, продължаваме. Не развалиха клипа. Обаче продължаваме с Олиото. Айде! Всяка вечер четем книги, детето е на 4 години, вече познава българската азбука. А, Б, В, З, К, Н, Ф, С. Всяка вечер четем книги. Перфектно! 10 от 10. Японците не са това, което бяха. Майко мила! А я се раздават! Здравейте! Добре следователката! Не! Ако е най-важното нещо, което да направим след като сме били в туалетната... Измивам ръцете! Хайде! Кажете го с мен! Стоп! Дора, още веднъж, ако обичаш с повече емоция. О, не! Ако още един път ме накараш Дора да направиш, ще питаме децата как да ти събереме зъбите от завята, ясно ли ти, бе? И ако още един път тази капа на маймура ми се пречка, докато говориш и ми щупа зъбите, разбирате ли, бе? Дора, малът е... Шуци, не стига, че това го правя, не стига ти пари, бате, па ме карате да го правя още веднъж, бе! Разбрахте ли? Ще звъня на менеджера и ще ви убия всичките, ясно ли, бе?
15 минути почивка, нека се успокоим всички. Ма почивка, бе! Къде? Колко почивка ти трябва да те прием? Почваш да работиш, бе! Дай ми една цигара! Ей, това не го очаквах с цигарата! И Дора не е това, което беше. Нашите за тройки се радват, а тая за 5.50. Сега отивам при учителя по математика, за да разбера точно какво се случва. А така, Зоро Игнатов от AliExpress. А, госпожо Върна, здравейте. И той случайно е там. Господин Петров. Здравейте. А чисто празна стая извън работен ден. Идвам заради слабата оценка на Мир. Е, слаба оценка, аз доколкото си изпълнил, беше 5.50. Ами, 5.50 за мен е слаба оценка. Вие много добре знаете, че Миро е отличен ученик. Да, отличен ученик, да. От както тръгна с тази Мария, на него успеха му се провали. Аз Мария познавам, аз и на нея и преподавам и тя е отлична Майка математичка. Майка е виновна. Така че може да се успокоите. Не се преценяте, не ги знаете. Не се мачват. Сега са влюбени. Влюбват се младите. Ама... Това си е нормално нещо. Нормално. Абсолютно нормално, да. За вас това нормално ли? Как така, любовта е нормална? Учителят е там, за да следи... 5.50, това не е нормално. А не да толерира връзките. Влюбването било нормално, представяте ли си? Леле. Нямам думи за тази жена. Аз се чудя защо образованието върви надолу. Ето, това била работата. Любовта е виновна. Значи до 18 години никакви гаджета. Ще седите бате и ще зубрите тежко. Това между другото е моя химикал. Дори не знам откъде се дяна. И още повече съм сигурен, че много малко хора го имат. Ако тялото ти иска алкохол, дай му. Ако не иска, пак му дай. Може па да е срамежливо, де да знаеш. Не, трябва да пробваш. Тялото ти иска алкоса. Когато скъсате, ама хладилника е твой. И се излизва. Пича, не знам откъде го мъкне, ама накрая ще има проблеми с кръста ми, се струва. Много било модерно да си платиш за номер. Русе, плати си, бе. Тузар. Айде на мене някой да ми плати, бе. Искам и аз такъв номер. Дък му взех да спестявам да си купя Порше. Майка ти те пита, защо все нямаш пари. И то чорапите ми се скъсаха, банчка ми се прияде. Много е тежко. Милионите свършиха. Дък му взех да спестявам да си купя... Тази вечер няма да пия ракия. Ще ям само салата. Аха. Не можеш да ядеш салата без да пиеш ракия. Традицията и културата ни не ни позволява. Това е недопустимо. Народът ни е казал, тази салата колко ракия може да изпие. Тази вечер няма да пие ракия. Ще ям само салата. Винаги има повод. Знаех, че ви сте една екзотична дама, без да си издъхвам това. Екзотична дама, вика на детето. С големи, средни и малки тесни дупки. Айде на морето да направим сефтето. Млечен, сочен, каваретичен, симпатичен, таксичен, такичен, набучен, глупости говори този на детето. Личащи кокошки, личащи фазанчета. Айде на геврека, завърти ги обека на дискотека, трите тека, едното полека. Топи като питбул, дурсе като ротвайлер, моля. Вамо, вамо, бенга, бенга, бенак е умре, вамо, летс гоу. Не подминавайте пътническия влак, тук ще... Давай, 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 тръгвай, тръгвай. Ямбол, моля. Елена, Елена, ще детето ти едва ми издържа. Когато тя е сърдита. Сега ще му говоря, говоря през целия да. Път да разбере, че съм сърдита. Гад такава. Бъй. Той. Аз не ми говори. Е, бас якото. Бас якото. Ха-ха-ха, what? Той даже е зва колана. А не, чай, това е чатъчка. Чакай сега. Ой, ме тук. Чакай, че си вади кайма. О, не. О, не, да не я. Ето, е, да не изядеш на елоня. А то не няма да значение. Мале, ще повърна. Ще повърна, наистина. Аз съм се наял толкова хубаво. На елоня да не изядеш. Няма. Майко мила, не, това не мога да го догледам до края. Съжалявам. Той ще е изяде наистина цялата. О, милото дете, леле! Добре, че не ревна. Ама се стресна иначе. Приятели, тъкпо си измих колата и тук едни котки направо ми я налазиха. Гледай какво става, котките ми налазиха колата. Котката... Гледай какви котки. Какво приятели, се случва в този интернет, бе? И сега гледаш как ти огъва капака и ще видиш как хубаво си дал позволение на тая котка да седи върху него, така и ще поудееш. Когато 07 вземат книжка следващата година, какво се случва? Я да видим. Брат,
Как е, мой? Честито, взе книжка. А, да, разбира се, бе. Добре, бе. Ще помогна, че. Ну, нямам кой да правя така. Да, бе, маски еш, няма ли? Няма нищо, бе. Ма иначе гледам гол. А, гол, брат, той е. Най-доброто. Добре, бе. Плюс, плюс. Браво, браво. Перник. Всички ги къса. Добре, ай, лека вечер. Айде, брат. Айде. Чакай, чакай, чакай. Нещо обърка посоката. Разбирам. Да, да. Скоростта ти е виновна. Угасна. Топ шофьор. Ето кой се появи. Най-големият ми приятел. Генчо Пушката. Ето го и Литен. Генчо Пушката. Вижте го какъв сладуре. Гибелчът, такъв хубав топарлак. Генчо. Много сладичко, котенце. Он е див. Ай, отзад и кученци има даже. Опа, ля, човека с картите. Васко, какво си направил? Вчера оставих 100 лева на барплота и ги няма. Ти ли ги взе? Не те чувам. Не те чувам нещо. Не знам за какво говориш. Как не чуваш, бе? Вчера оставих 100 лева горе на барплота. Ти ли ги взе? Къде са? Не. Нищо не се чува. Не те чувам. Ела да се обушал. Сменим, да видиш. Ела да се сменим. А! И качете на шамара, ела тук. А сега няма да говори. Вчера те видях да излизаш от казиното в квартала. Ти ли беше? То верно не се чува. Абе, викам, вчера ти ли излезе от казиното? Знам, че майка много ще се ядоса, ако си бил ти, да те питам, ти ли беше? Верно, тук нищо не се чува. 10 от 10. Най-добрия риз за 2024-та. Момиче онлайн, гледайте се. Да съблечеш момиче онлайн, моля. В следващите секунди ти ще се съблечеш. Само гледай. Бро, стар с бате. Видя ли колко купи съм? Не. Нещо не проработи. И получаваш бира с картофи, бира с картофи, бира с картоф, бира, бира, бира. Ей, нямам нищо за пиене. А нещо със сокче? Не може ли? Кво имаме тука? Айде ви харе! На разходка! Оле, това го шляпа! Ле-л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 е! Целият багаж се изтресе. Шефе, ти го умъкнеш на камерата малко, взема една тръба, да ти има камерата аз. Шефе, нищо няма да гледаш, ей, гад мръсна. Дай, Суджук, ставай. Ой, това, бе. Пак ли Суджука, бе? Ей, да, бе. Ма той е умрял, ма. Ей, майко. Оф, къде е това, момче? Момиче си и излизаш с момче от интернет. А, здравей, ти си Ивана, нали? Да, здравей. Разбира се. Здравей, аз съм Славчо. Приятно ми. Айде, Славчо. Тук имаш някаква... Оле, спид. От Алиекспрес. Добре. Айде. Чакай, че балхите! Веднъж в частно физическо от место скочих, е, там, виждаш ли? 20 метра! Е, там, горе. Да. Нов световен рекорд поставих. То света не е добре. Да. То войни, това онова. Това искам ти кажа, не е добре положение. Да. Даваха го уж днеска да бъде облачно, пък... То са е баси жега. Бягай докато можеш. Риба. Какво? Да, седнем малко, че съм се изморил. Няйте. Аз ще седнем на земята или... Ей, бейби, аз мисля да се прибирам, че ми е лошо. Добре, няма проблем. Чао. И сега заряза на среднището. Това ще скочи в кофата. Къде е това, момче? Леле, майко. Блокирай три всичко. И повече никога. Ало! Ехо! Ама и котенцето проговори. Аз моето дете хубаво ще го възпитам. Ама? Аз това не се кърта как да се справя. Няма, братче. Той вече е дресирано. Не работи втори път. Къде е това, момче? Случайно ми излиза и втората част. Здравей. Здравей. Той се е променил! Как си? Мисля, че е станал наркоман. Как си?
Ти какво правиш през свободното си време? Я разкажи, разкажи. Сектант! Искаш ли да отидем някъде, където няма много хора? Да, да. Тя ще викат извънземните, ще се свързват с тях. Какво имаше предвид относно това, че не раняваш души? Знаеш, много обичам преди да нарана някого, да изпуша една цигара. Или след като го нараня. Да, една цигара. Да. Почвай да бегаш, бате. Къде? Когато БДЖ няма климатик. И ти сам си правиш един такъв, като си вземеш един вентилатор. Ами хора, ние до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал, ако е така и желаете още TikTok реакции. Не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!